Искам да благодаря на директор Мария Стоева за това, че ме покани в този бизнес. Аз осигурих спестовни програми не само на моето семейство, но искам да бъда полезна и на своите приятели. Направих своята спестовна програма в Vienna Insurance Group. Какво най-ценно ви даде този спестовен план, който ви организирахте в полза на вашето семейство? Възвръщане на капитала. Най-много ми допадна, че средствата се инвестират в акции и имат 11% доходност. Тази спестовна програма ми дава спокойствие на мен и на моето семейство в бъдеще. Какво бихте казали на хората, които все още отлагат и чакат? Най-голямата грешка, която правиме, не е, че нямаме пари, а отлагаме грижата за себе си. Истината е проста. Никой няма да дойде да подреди нашето бъдеще вместо нас. Личната отговорност започва в деня, в който кажеш време е.